Индия прекратява договора за водите на Инд от 1960 година с Пакистан в отговор на терористичната атака в Кашмир. Това съобщават властите в страната. Отбелязва се също, че Ню Делхи експулсира всички пакистански граждани от страната, включително всички аташета на пакистанското посолство, представляващи Министерството на отбраната на тази страна, и затваря границата с Пакистан. Струва си да се отбележи, че договорът за водите на Инд е резултат от опасенията на Пакистан, че тъй като изворът на реката е на индийска територия, този факт може да позволи на правителството да създаде суша и глад по време на потенциална война с Пакистан. По едно време Ню Делхи направи отстъпки за нормализиране на отношенията с Исламабад. Но след терористичната атака в Кашмир, Индия изглежда готова да ескалира отношенията със своя съсед. Припомняме, че на 22 април бойци от кашмирската съпротива стреляха по туристи в околностите на град Пахалгам, който е популярен сред посетителите на щата, убивайки 26 души. В същото време пакистанското външно министерство реагира на инцидента изключително сдържано, като само изрази съболезнования на семействата на жертвите. Загрижени сме за смъртта на туристи при нападение в квартал Анантнаг в незаконно окупирания от Индия щат Джаму и Кашмир. Изказваме съболезнования на близките на загиналите и желаем бързо възстановяване на ранените. Се казва в изявление на пакистанското външно министерство. Междувременно този инцидент може да доведе до сериозно влошаване на отношенията между Ню Делхи и Исламабад. Например, министърът на отбраната на Индия ще проведе затворен брифинг за членовете на парламента на 24 април на фона на влошените отношения с Пакистан след терористичната атака в Кашмир. Възможно е след това да последват по-сериозни решения на държавно ниво. Заедно с това Индия отзовава всички свои дипломати от посолството си в Исламабад. Служителите на пакистанското посолство в Ню Делхи получиха една седмица да напуснат страната. Струва си да се отбележи, че Исламабад вече отговори на действията на Ню Делхи. Пакистан обяви, че войските му са в пълна бойна готовност, за да противодействат на всякакви действия на Индия.